Здравейте и добре дошли обратно в моя канал. В момента се намираме в България. Реших да ви взема с мен на почивка, за да ви покажа горе-долу как тренирам и как се храня, когато съм навън и не мога да спазвам обичайната рутина, обичайното хранене и така нататък. Ще ме придружите до морето, ще ме придружите и до Германия. Докато съм тук в града, в който живея, ще тренирам 2 седмици. След това, когато съм в Германия, няма да имам достъп до фитнес, така че ще ми се наложи да си почина, в което няма нищо лошо. Сега излизаме от фитнеса и реших да ви споделя малко от опита си в други фитнес зали, които не са моята обичайна фитнес зала. По принцип правя супер много упражнения, които са с дъмбели и щанги, така че ако има лостове и дискове, всичко е наред. Не разчитам толкова много на машини. Ако вие тренирате и разчитате повече на машини, е възможно да имате проблем, когато смените фитнеса, ако няма точната машина, която вие използвате. Но в този случай при мен, например, имаше проблем с дисковете, тъй като в този фитнес нямаха дискове от 250 грама, които аз си добавям за някои от сериите на някои упражнения, затова се наложи някои серии да правя с повече килограми или с по-малко килограми, но повече повторения. Ето, например, на клека трябваше да направя с 85 и втора серия с 87,5, обаче направих с втората серия с 90, като извиках някой да ми пази, за да съм по-спокойна. А пък на лежанката, например, ползвах техника, която е да си вдигна краката на самата пейка и да правя с по-малко килограми повече повторения с повдигнати крака. Това също е начин да си усложните живота, ако в този фитнес нямат тежестите, които на вас ви трябват. С дъмбелите същата история, ако нямат дъмбелите, които на вас ви трябват, просто взимате по-малко килограми, правите повече повторения, или пък повече килограми, правите по-малко повторения. Или викнете, ако сте с повече килограми, викнете някой да ви пази, за да сте по-спокойни. За тренировките разбрахте, сега искам да поговорим малко за това как се храня, когато съм на ваканция и някъде на почивка. Логично е, когато не си вкъщи, да хапваш повече навън, по ресторанти, по заведения и естествено изкушенията са пред нас. Пици, бургери, дюнери, сладкиши, палачинки, примерно чипсове, шоколади и така нататък. Но се опитвам поне закуската, която хапвам вкъщи, да е по-здравословна и да имам опции за междинни хранения, които да са също по-здравословни. Тук в момента липсват плодовете и зеленчуците, тъй като нямаше да можем да донесем всичко, но това са горе-долу нещата, които хапвам, плюс плодове и зеленчуци, които ще купим утре. По принцип за закуска обичам да хапвам подобни на тези млека, които са с висока стойност на протеин. Няма да ги хапвам само аз, и другите също ще хапват от тях, затова са толкова много. Иначе имаме и опция за сандвичи за закуска с някакво по-ниско калорично топено сирене и взехме шунка, която в повечето случаи си взимам пуешка шунка или пилешка шунка, тъй като е с по-висока стойност на протеин и няма толкова мазнини. И си взехме някакъв кашкавал. Нещо зеленшко, което е единственото зелено. Тези оризовки също са много добра опция, ако искате да намалите калориите през деня, ако ще хапвате нещо по-калорично навън. И тази гранола също много обичам да хапвам нещо така по-хрупкаво, особено
комбинирана с тези млека е освен вода. За пиене сме си взели и кола без захар, съответно без калории. Сори, Слави. И газирана вода също без захар, 0 калории. С тази газирана вода много обичам да си правя степчета. Взела съм си ето такива степчета, които много обичам да си разтварям повече количество степче в по-малко количество вода и след това си добавям газирана вода и става чудесно за лятото, е супер. Като цяло, горе-долу това е, което хапвам през деня. Имам и протеинови барчета. Тези си ги взимам от Lidl. Като цяло всичко това е взето от Lidl. Освен това е взето от Фантастико. Но предполагам, че и в Lidl има нещо подобно. Тези барчета в Lidl са, мисля, че 2,50 струва едното и са доста добри на калории и на протеин. Взимам си такива за през деня, на плажа, на разходка, да си имам в чантичката. Не вземат много място и са супер добра опция за следобедна закуска, например. 3, 2, 1, седнали сме сега да обядваме. Исках да ви покажа горе-долу какво поръчвам, когато сме в заведение. Това не е мое. Обичам да започвам с някакъв вид салата, за да мога да се заситя по-лесно, защото ако ям само нормална храна, хляб и така нататък, няма да мога да се наям като хората. В този случай съм си избрала шопска салата. Каквато е салата да си изберете от менюто, едва ли ще има някоя, която да е повече калории, освен ако няма някакви сосове и пържени неща вътре в нея. Иначе като избор на някакво ястие, по принцип гледам да е чисто месо, някакъв вид пилешко. Може да е на шишче, може да е на пържола, в този случай са шишчета. Ако искате хляб, си взимат някакъв хляб. По принцип гледам да избягвам кюфтета и кебабчета, защото са малко по-мазни и няма толкова протеин, например, в тях. Може да си вземете някаква супа. Пилешка супа, примерно, е супер опция, защото засища, има пиле в нея, протеин, което е супер. И десерт по принцип не си взимам. Ако ми се хапва нещо сладко, си взимам някакви плодове или през деня, ако има някакви палачинки, някъде ми се дояде нещо сладко, си взимам палачинки. И забравих да кажа, че рибите също са много добра опция, защото повечето риби са с по-малко калории и имат доста протеин. Ако искате, нали, да хапвате малко по-нормално през деня, е окей да избягвате пиците и пърленки с масло и така нататък. Това са шишчетата, които си взех. Пилешки шишчета. Ако, например, са ви поканили на гости или имате някакво събитие, сватба, кръщене и така нататък и нямате контрол върху менюто и върху това какво ще хапвате, искам просто да ви кажа да не се притеснявате, защото все пак сте на почивка, искам да свикнете да се наслаждавате на времето с семейството си, да създавате нови спомени, не се притеснявайте толкова за храната, защото ако спазвате всичко през годината, няма да ви сбъркат 2-3 седмици, дори един месец да си починете и да не мислите за калории, да не мислите за тренировки. Просто се отпуснете, насладете се на ваканцията, преживейте всички тези неща, създайте нови спомени, защото това никога няма да ви се върне. Аз, например, знаете, хапвам 80-20, 80% здравословна храна, 20% вредна. Винаги си позволявам каквото ми се хапва, сладоледи, палачинки, понички, каквото ми се яде. Затова, когато съм на ваканция, всъщност аз нямам такова огромно желание да ям вредна храна. Хапвам си съвсем нормално, както си хапвам и през годината, но по принцип аз обичам да пробвам нови храни и когато видя нещо интересно в менюто, обикновено си го поръчвам, за да го опитам. Опитвайте нови неща, опитвайте нови храни, забавлявайте се, прекарайте време с близки хора и просто се отпуснете. Когато се върнете обратно, когато започнете пак старата си рутина и тренировки, всичко ще се върне на мястото. 3, 2, 1.
Стигнахме в Германия и сега вече е време за почивната ми седмица, за която ви споменах в началото на влога. Тъй като така или иначе знаех, че няма да имам достъп до фитнес, когато сме тук, реших да структурирам цялата си програма по такъв начин, че да натрупам възможно най-много тренировки преди да дойде тази почивна седмица. По принцип, още преди да замина на почивка, усещах умората, усещах как започват да ме болят ставите. Това е нормално, когато тренирате. И исках да си дам тази почивка, но просто реших да изчакам още малко, за да мога да се възползвам от това, че тук така или иначе няма да тренирам. И така всичко съвпадна идеално. По принцип, последните 2 седмици, които бях в България, тренирах по 4 дни. Когато съм си вкъщи, си тренирам по 5, но в България реших да намаля на 4, като правех същия обем на тренировки, същите серии, същите повторения, просто ги разделях на 4 дни вместо на 5. Последната седмица правех по една допълнителна серия на всяко едно упражнение, за да мога да се изморя, така да се каже, възможно най-много, защото знам, че през тази една седмица ще си почина, няма да имам достъп до фитнес, няма да се занимавам с никакви тренировки, така че ще отделя време за почивка. По принцип, като цяло искам да ви кажа, че почивката е супер важна и е много хубаво от време на време да почивате поне една седмица от фитнеса. Не е необходимо да го спирате изцяло, можете пак да ходите, просто да са много леки тренировки и въобще даже да не ги усещате като натоварване. Ако тренирате здраво и усилено, със сигурност понякога ще трябва да спирате да тренирате поне за една седмица, защото започват да болят ставите, сухожилията също се нараняват, а и от време на време човек губи мотивация за тренировки. Е хубаво малко да ви долипсват, за да може после да се върнете с пълни сили. И аз лично, моя личен опит е, че когато си почивам по една седмица от време на време, просто когато се усетя изморена, взимам си една почивна седмица и наистина усещам огромна разлика. Връщам се с много повече енергия, мотивация да тренирам и с времето ставам все по-силна и по-силна. И когато, например, ме понаболва коляното или нещо подобно, след тази почивна седмица вече болката е изчезнала напълно и никога повече не се връща тази болка. Така че наистина от време на време замислете се, дайте си малко почивка. Това няма да промени нищо в дългосрочен план, даже напротив, ще ви помогне. Всички професионални атлети си взимат почивка от време на време. Няма как да сте на 100% през 100% от времето. Снощи се прибрахме от Германия и официално ваканцията приключи. Определено днес вече нямам търпение да стъпя отново във фитнеса и да започна новата програма, която съм си направила и да изпробвам как ще ми се отрази. Тази седмица, която си починах от фитнеса, ми се отрази страхотно. Наистина успях да обърна внимание на семейството си, успях да си поиграя с племенниците и вече нямам търпение да започна рутината си от начало. Тук искам да сложа и край на влога. Надявам се да ви е бил интересен, да ви е бил полезен. Надявам се да успеете да извлечете нещо от него, някаква полезна информация. И ако такава информация ви е интересна, ако такива видеа за спорта и храненето са ви интересни, можете да ме последвате в канала и да ми оставите по един палец нагоре. И ако искате, последвайте ме и в Instagram, там също качвам такава научна информация, полезна информация за спорта и храненето. И отскоро вече имам и TikTok, така че ако искате, последвайте ме и в TikTok. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото видео.